Ко да ти обяснявам? Не се ли вижда? Ко? Кажи. Това не може да го скриш. Как? Обикалял съм много преди, имал съм доста жени, но дойде един момент, в който не исках да съм вече същият агент. До кога от вратата за краката? До кога ще им свършвам в устата? Ще ги мажа с сперма под косата. Искам да е до мен жената, за която ставам и ти махам главата, за която отивам на края на земята, за която свалям всичките звезди от небесата, пред която ставам като децата, на която давам си душата. Влезнах един път във Фейсбука и с търсенето си бях до тука. Още като те видях, разбрах, че ти си жената, за която си мечтах. Полудях, издях като с тебе бях. Всички други се превърнаха в прах. Уж не си знае бройките, момчето, а все едно с тебе си направи сещето. Малко сладко дяволче проклето, ще изям буските, за дето открадна ми сърцето. Виж го момчето, което с една усмивка пращаш там, където, за да обясни, няма да му стигне парчето. Абе, обожавам те, общо взето, даже и да сме в мазето, с теб се чувствам на небето. Разбери, един път завинаги, за мен другите жени са просто хора. Все едно всичките са влезли в затвора, просто ги няма. И като го правим на дивана, се викаме, като тоя път няма. И като ти видя за смяна, не минава всяква рана. I love you, I love you. Ще изям бузиците.